8 ноември, денят на Архангел Михаил. Днес е особено свещен ден. Ден, в който всяка душа може да поиска освобождение, прошка, обновление. Архангел Михаил е носителят на Божествената истина, пазителят на светлината и войнат на духа. Днес с много любов, благодарност и смирение ви приканвам да направим 10 мощни освобождавания чрез светлината и закрилата на Архангел Михаил. Може да произнасяте на глас или в тишина, дълбоко в сърцето си. По-важно е намерението, което имате. Ето и 10 освобождавания с помощта на Архангел Михаил. Освобождавам се от всички очаквания за моето духовно израстване и начините, по които ще се случи. Избирам да живея сега, тук, в настоящия миг, в хармония между моето тяло, ум, емоции и висшия ми аз. Аз съм в потока на духа, не неговият наблюдател. 2. Освобождавам се от всички изкривени и погрешни разбирания за любовта, радостта, здравето, света, хармонията, безопасността, благополучието, изобилието и живота. Приемам, че всичко е божествено съвършено и че истинската ми същност е хармония, любов и светлина. 3. Освобождавам се от всички стари съглашения и енергийни привързаности към родители, деца, партньори, колеги, учители, приятели и минали животи, които ме задържат в реалността на старите измерения. Аз избирам свободата на новата енергия. 4. Освобождавам се от нуждата да спасявам света или когото и да било. Моята мисия е да осъзная, че съм сътворец на живота, да бъда живо въплъщение на любовта. Любящ пример, чрез който другите ще се спомнят собствената си божественост, без да очаквам нищо от никого. 5. Освобождавам се от всичко тежко в миналото и от клетъчната му памет в моята телесна форма. Позволявам на божествената жизнена сила да възстанови моето съвършено здраве, красота, младост, жизнеспособност и благополучие, знаейки, че това е моето естествено състояние, дадено ми от Бог. Готова съм да следвам напътствията на духа, за да реализирам това съвършенство. 6. Освобождавам се от чуждите очаквания относно моите дарби, творчески способности и творения. Аз работя и творя за собствено удоволствие, а не за одобрението на хората. Изобилието ми идва от вътрешната връзка с източника, а не от усилия. Позволявам се да вярвам, че заслужавам цялото това изобилие. 7. Освобождавам се от властта на старите системи, структури и ограничения. Те повече нямат контрол над мен, моето изобилие и безопасността ми. Аз притежавам достатъчно сили, божествена подкрепа и способности да осигуря своята безопасност, изобилие и свободно да управлявам съдбата си. 8.
Освобождавам се от всички кармични дългове и нехармонични енергии във всичките си тела – физическо, емоционално, ментално и духовно. Аз вече разрешавам всички ситуации леко и изящно. Получавам в лекота и баланс всичко, което ми е необходимо за реализацията на моите цели, желания и мисия. 9. Освобождавам се от съмненията и всички погрешни вярвания за способността ми да получавам и черпя знания, мъдрост и необходимата ми информация от духа и висшите божествени сфери. Аз съм отворен канал за божественото знание и позволявам то да се проявява чрез мен за вдъхновение, творчество, служене, за най-висшето благо и добро на мен и всички около мен. 10. Освобождавам се от всички очаквания и осъждания към другите, защото знам, че всеки е заел своето полагащо му се място в света и се намира на собственото си ниво на еволюция и учене. Виждам божественото във всеки човек и знам, че всички вървим по различни пътеки към един и същи източник. Дарявам на всички любов, уважение и подкрепа, но предлагам информация и помощ само тогава, когато ме помолят за това, защото разбираме, моята истина не е задължително да е истината и за другите. Помнете, че Архангел Михаил е до нас, че ние сме светлина в човешко тяло, че имаме сила да се преродим от пепелта и да издигнем собствения си живот към ново ниво на любов, мир и изобилие. Ангелската подкрепа е винаги до нас, макар да е тиха и невидима. Тя е силна като светкавица, когато я призоваваме с вяра. Мили хора, грижете се за чистотата на своите мисли и енергийното си поле. Това е вашият магнит за чудеса. Колкото по-силни и леки са вибрациите ви, толкова по-леко и естествено ще идват при вас. Ще идва при вас онова, за което копнеете. Доверете се. Ангелите и архангелите винаги чуват нашите молитви. Да бъде любов и светлина.